Остават броени минутки до извънредния брифинг на Националния оперативен щаб, който ще се проведе в Министерския съвет и който трябва да потвърди или да отхвърли коронавирус България. А ние сега ще коментираме темата в студиото с следващия ми гост, доктор Гергана Николова, общо практикуваща член на управителния съвет на Българския лекарски съюз. Здравейте! Сигурна съм, че са ви подпалили телефоните. Звънят ви пациенти, предполагам. Звънят ми честитат 8 март. В край на краищата. Не ви ли звъня заради коронавирус? Не. Хората от сутринта ми честитат 8 март. Вашите пациенти, ако сте ги успокоила. Ами, какво да ви кажа сега, нали? На женския празник трябваше все пак да има нещо интересно. Ето, дойде короната, ние както винаги дамите ще изненадаме с нещо обществото. Тъй, че нищо толкова страшно, нищо чак толкова проблемно. Знаехме, че това нещо в един момент ще бъде в България. Не може да инфекция, която се разпространява по въздушно капков път и при такова пътуване на хората, които се връщат, отиват, все пак това е бизнес, работа, нали, някои са тръгнали, са си направили екскурзиите. Пътуват се, нали, има стоки, обаче услуги. И такива, които се отказват, защото най-малкото нормално, ги е страх. Да. Сега, има ли място за страх и за паника? Вижте, ще кажем следното. Аз за толкова години се опитвам и убеждавам пациентите си, че трябва да си правят ваксина срещу грип. Включително и тази последна програма, която направи Министерство на здравеопазването за борба с сезонния грип. И ако знаете какъв е процентът на обхванатите, то е срамно малък. Нали? Ние на подлежащи, нали, тази година, да, над 65 години, постарахме се, викахме ги по телефона, търсихме ги, канихме ги. Ами тези над 65, мисля, че успяхме да обхванаме някъде около 60-70% от подлежащите, които ни дадоха 10% ваксини. Нали? Защото пък имахме и само за 10% от тях. Само че да. Ваксина срещу коронавируса така, още не, няма. Но, казвам, коронавируса е заболяване, както са грипните. То е остро респираторно заболяване, предаващо се по въздушно капков път, при тесен контакт и естествено, когато вкараме нещо с мръсните си ръчички. Кажете петте симптома. Как да го разграничим, да го различим от грипа? Вижте сега, в края на краищата медицината се учи цял живот. И на пациентите все пак ще им бъде малко по-трудничко, да кажа невъзможно, но затова препоръчваме да се обадят на личните си лекари, когато имат някакви притеснения. Пак ще кажем, едно от основните неща е да сте дошли, все пак да сте имали някакъв досег с някой, който е бил извън страната. Защото ето моята майка, която седи там на 200 км от София, е много спокойна и ако погледнеш нейния профил, окей, но съседа, който си е дошъл от Италия и си поправя къщата, говори с нея през оградата. Възможно ли е нещо такова да се е случило с двамата пациенти от Габрово и Плевен? Коментираме, кой е този нулев пациент, си ще се чудим откъде е тръгнал. В края на краищата това е човек, който не е спазил карантината. Човек, който не е спазил указанията, които са дадени от медицинските специалисти. Да си остане вкъщи, да не се разхожда, да не се вижда с всичките си близки, приятели, познати, да не пътува, да не ходи в обществени места и по този начин, все пак, ето хората, кой на 25, кой на 77, но са влезли с такъв пациент, който не е спазил указанията. Доктор Николова, означава ли това, че ако аз имам съмнение за коронавирус, трябва да ви се обадя по телефона, но не трябва да идвам в кабинета ви? Така, задължително казваме следното. Когато при вас се дигне, значи типичното за короната е това, че той е голям вирус, който атакува директно рецептори на дълбоко и вътре в белия дроб. Аз прочетах, че има 150 изменения. Да. Може, може, но рецептора е там, дълбоко в белия дроб. Започваме с кашлица, с усещането, че не ни достига въздуха, това, че трудно дишаме, появява се постепенно една температура, при грипа се започва обратното с много висока температура, с трисане, кашлицата не е първа стъпка при грипа. Нали, това са все пак едни по-съществени отлики. Но все пак не се опитвайте да бъдете доктор Куин. Опитайте се, имате си лекар, затова съществуват. Но звънете по телефона преди да тръгнете, защото ще бъдете в една чакалня. Ето моя кабинет е в Петъградска. Там е, нали, един голям коридор, в който са кабинетите на много хора.
Все пак не е желателно, ако нали, да отидете там и да направите всички съпричастни на това, което се случва. Нали, както се смееш един, вика, аз мене му охапа кучи, какво правиш сега? Ми сега правя списък, вика, на тези, при които ще отида, първо ще ги охапа и после ще отида на лични лекар. Така че, нали, да не си направят списък тъщата, тъста, нали, бълдъзата и така нататък, първо да отида да им кикна и после да отида на лекар. Нека да сме така адекватни. Кажете ми, обаче, младите хора, как да не си правят списък с свекървата и с тъщата, когато виждаме от една страна в училищата беше обявена грипна ваканция, но в детските градини и в яслите децата продължават да ходят. Това, което в момента е при тази... Не е ли рисково? Коментирахме го този факт. Все пак има един момент, в който има родители, които наистина няма къде да оставят децата, за да отидат на работа. И тогава се каза, че тези, които има на кого, имат баби, дядовци и така нататък, ще могат да ги оставят някъде и няма да им се иска документ, защото това дете отсъства. Нали, защото той трябва да представи някакъв документ, защо не е на градина. Значи тези, които могат да ги оставят някъде, на някого близък, който може да се грижи за него, да го направят. Окей, могат да го направят, да. Нали, това има препоръка, нали, на районните центрове, че тези деца могат да останат в къщи, а тези, които няма на кого да ги оставят, ще ги носят, но все пак там ще има един по-завишен, един стриктен контрол от страна на медицинските специалисти, които приемат дечицата да влязат в детската градина, да се прави термометрия, да се прави преглед как е носленцето, как е гърлото. Въобще, какво е състоянието на това дете, преди да влезе в детската градина. Това са нещата, които ще се правят. От тук нататък виждате училища, университети, изключително сериозни мерки се взеха. Кризисният щаб започна изследване на всички пациенти, които имат атипични пневмонии. По този случай се намериха и тези двама души, които не са с типичния профил на... Достатъчни ли са обаче, защото виждаме две болници, които по обясними причини към днешна дата не приемат пациенти. Това са болниците в Плевен и Габрово. Виждаме военно-медицинска академия, която се пръска по шеловете в София. Имаме ли капацитета? Ако не дай си Боже, в 10 обявят коронавирус, да се справим. Италия и Китай, едно от основните неща, които коментираха, е това, че трябва да се запазват медицинските специалисти, защото когато нямаш лекари и сестри, които да преглеждат и да се грижат за болните ти, нещата наистина са много драматични. В Италия виждам, че започват от едно място, нали, да прехвърлят към друго медицинските специалисти и затова... Те и самите медицински специалисти са поставени в риск. 80% от медицинските специалисти в Китай са се разболели. Сега какво да кажем? Ще кажем едно, пазете ни, необходими сме ви, нали? Все така пак е. Имате нужда от лекарите и от сестрите. Благодаря. Нали, ако можете в момента се въздържайте от това да набиете някой, защото ви е приял веднага.